Народ страдалец, народ мъченик, народ неспокоен, народ бунтован, народ български, от Мизия, Тракия, Македония. Богоизбран или наказан? Душата и сърцето тръпнат от обич, болка, гняв, от радост и щастие. Оживява историята на народът ни. Кланета, пожари, плача на вдовиците, сираците, дрънченето на оковите, екота на странджа от пукота на пушките. Тече кървава велека, жалоби реди за четници и бунтовници. Заплакала Корените на моите родители са от Ивайловградско. Селото се е казвало по-турски Ибрин, а сега е Горно селце. След съединението селото остава под турско робство и хората са много изтормозени и измъчени от турците. Турците са продължавали с тяхните набези, ограбвали са им всичко, изнасилвали са ги, убивали са ги. Това ги е принудило да търсят поминък другаде. Занимавали са се предимно с
кюмюрджийство. И мъжете са ходили на горбет, там където има гори. По този начин са идвали до село Медвен, Котелско, за да произвеждат кюмюр. Това е дървени въглища. На път за Медвен са минавали през село Шехово и са установили, че там има много гори и много вода. Някои от семействата се преселват в това село Шехово. След съединението, набезите на турците още повече се усилват и това ги кара родовете един след друг да се изселват. Налага се да преминават река Арда. По това време тя е служила за граница между българското княжество и Турция. При преминаването на Арда турците са стреляли на месо. Има убити няколко души от селото. Случват се и други трагедии. Една майка с 2 деца преминава реката и реката е била буйна, може би тогава. Тя загубва 2 си деца в реката. Остава с пеленачето в ръцете си и като минала на българския бряг, турците продължават да стрелят по нея. Оставила жената бебето в някакви храсти и продължила да бяга. След като отихва стрелбата, тя се връща и взема детенцето си, което е момченце на име Вълчо, и така преминава в България. Когато идват в България, животът им никак не е лесен. Минават през различни села, гладни, жадни. Налагало си е жени да дават златни парички на времето ермилици за един хляб. Парите им били скрити, според разказа на майка ми, в басти по полите, по дрехите. Пръснали са се и цял Бургаски окръг. Има едни в Бата, други в Завет, нашите отиват в Шехово. Но където и да отидат, тракийците се отличават с изключително трудолюбие. Постепенно изкупуват имота и старите сламени къщички, строени с кирпичи със слама на турците, и строят високи къщи на 2 етажа от родопски стил. Освен трудолюбие, тракийците се отличават и с ученолюбие. От едно малко селце от 100 къщи имаме над 100 учители. И където и да отидат нашите хора на работа, просто се отличават с много така старание и трудолюбие. Бежанци, прокудени тракийци, осквернени, разсипани, но оживели, възкръснали в прегръдките на родната България, загаснали огнища, но не забравени. Казвам се Васил Стамов Кърлев. Син съм на Стамо Кърлев, беженец от Тракия. Баща ми, Стамо Димитров Кърлев, е роден 1909 година на 1 май. 1913 година започва трагедията на неговия живот. 3-годишен, Тракия е освободена по време на
Първата Балканска война. Неговия баща Димитър Стамов Кърлев и майка му Калина разполагат с добро имотно състояние. 80 декара ниви, лозя, черничеви градини и друго имущество. Идва трагедията на селото, което се казва Болгар Кьой. И днес това село съществува под друго наименование. Мисля, че се казва Алтанташ. Не съм сигурен. Става обрат във войната. 13-та година настъплението на турската армия в територията на днешна Одринска Тракия. С настъпването на турците започва и клането на българското население. Фактически Българ става вторият български батак. Населението му е избито и изклано. Впрочем, чичото на баща ми, казвал се Тодор, е заклан от турците като петел на дръвника. Това са сведения, които са разказвани от моя баща като в роман. Започва тяхното гонение. Баща ми около 4 годишен се вкопша в майка ми и започва трагедията на тяхната одисея и пътуване към България. Заедно с лелята на баща ми, казвала се Добра, нейният син, казвал се Стамо и той, и баба ми, която се казвала Калина, е имала и друго момченце на около година, казвал се Митре. И гонението, които продължават и гонението от селото навън, потерата върви по дъртех. Детенцето е било болно. Сега това се по сведение на баща ми. Братчето му е било болно. И водачът, който е бил на кервана, който пътува не към България, пътуват към Гърция, защото пътят е преграден. Към територията на Гърция. Детето плаче и казва, хвърли детето. Баба ми или майката на баща ми и лелята правят в чакъла, който е бил по пътя за настилане на шосе, гробче и го остават вътре и продължават. Бащата ли говоря, фактически дядо ми, е мобилизиран в турската армия за копание на окопи по време на войната. От тук ми се губят някои сведения, не съм много сигурен, но дали се качат от Дедея гач или от някое друго пристанище на Мармара, изпират една част от тези хора в Бургаското пристанище, друга продължава за Варна. Тези, които остават в Бургас, бежанци, са настанени в Мандрата. Това е едно полусело, което днес се нарича Константиново, до град Дебелт, Грудовското околие. Говорим за баба ми Калина, говорим за леля ми Добра, говорим за баща ми, той е около 4 века, казахме годишен. Неговият братовчет Стамок е бил на около 5 години по-голям от него. Пристигат във Варна. Във Варна живеят в някакъв склад, като добитък. Дядо ми или фактически бащата на моят баща бяга от турската армия и почва да ги търси. Намира ги във Варна, живеят малко време. Обратно, при неговите хора и роднините, които са в голямата колония от Болгар Кьой, в Дебелт или в Константиново, сега се казва. И по думите на баща ми казва, синът, започва другата трагедия.
нямаш къде да спиш. Режат от Мандреското езеро Сас, правят колиби, мажат ги с скал и изпражнени от говедата, малко сламана за спане, като добитък. Комари, колкото дръпчета, орляци. Баща му е 39 годишен, за една нощ умира. Получава дифтерит, остава сам. 12 годишен остава сам, прекъсва училище, изкарва четвърто отделение. 12 годишен тръгва да се търси хляба. Отива в Сливен, гладен, гол, бос, нищо на гърба няма. И минава покрай една улица и вижда в една фурна един хубав хляб. Почва да преглъща и плаче. Вижда го чорбаджията, му казва: момче, защо? И той се разправя Одисеята. Той го взема, обучава го и го прави един голям хорнаджия. Започва неговият живот вече като младеж, да кажем, в Сливен. Живее в Сливен до 32 година и сънува сън. Явява се на сън баща му и му казва: до тук беше твоят живот в Сливен. В момента, като се събудиш, вземи каквото имаш и тръгвай на изток. Ще вървиш, докато стигнеш вода. И запомни, единият ти крак трябва да бъде във водата, другият да бъде на сушата. Никога няма да останеш гладен. Мисля, че 32 година пристига тук, в Несебър. Никого не познава. През това време се просушава блатото, работят там. По разни риболовни, грипови и така нататък, някакво препитание се търси. Има да спеся някой лев от работа, която е отправил в Сливен, и взима под наем фурната на бай Иван Шопа. 36 са жени, майка ми също бежанка, и започва другият му живот.
тракийци, смели, самоотвержени, вдъхновени. Легенди се разказват, покоряващи, завладяващи, окрилящи. Трудно се лекуват рани живеници, несрета преселническа. Клетнице млада, тракийска невеста, светица незнайна, без ореол, измъчена, бледа, бездомна, злочеста в ръцете си с младенеца си, мъртъв и гол. Родилки незнайна, мир на праха ти, Мадоно тракийска, навеки прости. Шива ги вятърът, дъжд ги вали, свисти над главите им ятаган, но те не спират, боли, не боли и все не свалят очи от Балкана. Планина, че има
тракийци. Хора с опърлени крила и души, но с извисен български дух, покоряващ, окрилящ тяхната топлина и задушевност, откровение и близост. Поразяват. Нежни и всеотдайни, сречна певна и топла, с песни тежки и тъжни, с пословична обич към България. Поклон пред страданието и величието на тракийските бежанци, с благоволение и смирение тачим паметта им.